Ако искате да проверите вашия автомобил, може да използвате приложението и сайта на Car Vertical, в което имате 20% отстъпка с моя промокод Nightmare20. Може да проверите вашия автомобил дали е краден, дали има сервизна история, дали е на реални километри и дали има някаква щета. Както тази кола, която сме взели, съвсем бюджетна, може да се използва приложението, да се въведе кода и да видим в какво състояние е била предишните километри, преди да я закупи собственик. Ако искате да проверите вашия автомобил, цъкате линка в описанието, той ви отвежда в сайта, въвеждате Nightmare20 промокод, който ви дава 20% отстъпка от услугата. Музика не трябва да слушаме вътре, нали? Това е грехота. Бяхме малко заспали тази вечер. След дълъг работен ден до 11:30 вечерта. Обаче чак сега се отключи свободно време за поредния епизод, в който ще ви представя една фейсова 36-ца с няколко модерни системи, състезателна кутия двоен съединител, 3 литров мотор с 2 турбини, а именно M4 GTS, една от 700 бройки в света. Мога да кажа, че имам късмета да се здобия с такава. Автомобил е внесен от Щатите, от мой много близък приятел и благодарение на него успях да се докосна до този автомобил. Какво мога да кажем за колата като човек от моторспорта? Мога да кажа точно BMW 36. Усещането е 1:1 с 4 слика 265 на Pirelli DM в 35 градуса на Калоянове. Това е усещането. Уникално поведение на колата, много рязка, много послушна. Лекотата на автомобила се усеща още като седнеш на седалката. Карбонов преден капак, олекотено шаси. Тук подобно оборудване като на единичка BMW на Сота G, най-бедното оборудване, където им ги карват по 50 коли да могат да си преследват престъпниците. Всичко е направено с цел олекотяване. Отзад имаме Roll Cage, двуместен автомобила, карбонов таван, няма шивилак, карбонови спирачки, КВ вариант 4 коловъри с унибали навсякъде, специални усилени тампони, усилени камбари, специален софтуер на кутията, на мотора. Автомобил е от завода излиза с къстъм ауспух, Акрапович задно гърне, което е произведено специално за M4 GTS с по-голям обем за по-сочни катерички да излизат отзаде през ауспусите. В момента имаме къстъм софтуер, както и даунпайпи на първите катализатори. Имаме два режима на каране, спортни и един обикновен. Като имаме M1, M2, мога да си въведем нови
данни, като на обикновената М4. Мога да се изключи някой на M1 тракшена, на M2 да го направи на по-твърд волан, по-мек и така нататък, както си решат. Автомобила е много готин за каране, дори мога да кажа, че е по-моторспорт от Porsche. Но не е за хора, които нямат опит с задностно предаване, понеже на 200 тръгва на една страна с изключени тракшени. На всеки светофар се заяжда, това е ясна работата. Питат дали е оригинален спойлер. Питат спойлера дали е оригинален. Такива 340. Има ли кошмари? Има, снимаме епизодче. Да. Няма време да се снима човек, нали виж? Денонощно на работа. Ей, да ми скриеш лицата на интернета. Ще го скриеме, няма проблем. Ей така, да. Подобряваш ли го? 100%. Докъде бяхме стигнали? Управлението е супер директно. Автомобила има поставен рекорд. Ниско 7 минути на Нюрбургринг на заводски гуми, а не чисти сликове. Това е може би най-състезателният автомобил, излезнал от BMW, който е пригоден за шофиране по пътната мрежа. С две думи, състезателен автомобил, който има регистрация. Заводско има метанолова система, водно-метанолова система или както искате така я наречете. Автомобилът е 500 коня от завода. След леките преработки с даунпайп и софтуера е около 640. Ускорението не е нещо вау, но предвид леката конструкция около тон и половина, в сравнение с стандартна М4, която е тон 750, тон и 770, тук наистина се усеща доста рязко всяко натискане на педала. Спирането също е много сериозно, защото е с 400 мм керамични дискове отпред, 6 ботални апарати. Това, което се надявам да стане, е да отидем напролет да идем на Серес и да покараме малко за кеф, да направим един епизод специално с автомобила на писта. Но по принцип доста готино се кара и в града и извън градско, така по завойчета. Не трябва да се правят много експерименти с такъв тип автомобили, защото трябва да имаш опит и тук всичко става много бързо. Докато мигнеш и може да бъдеш в доста голяма опасност. Доста е непредвидим, защото задния мост е с много малко тегло от средата назад. Доста детайли има олекотени вътре в купето, като табло, кори на врати от кевларени елементи. Седалките са специални, няма електрически моторчета в тях и подгреви и така нататък. Има само две колонки отзад в кората. Няма CD ченджери. Гледай какво става. Всички дават
Хората се кепат като видят някои бабички по спирките, най-вероятно и ксуват, защото им гледам физиономиите. Има го и това нещо в Зара. Истинска моторспорт кола това е, което мога да кажа с две думи. 36-ца, много назобана, тръгва от ниски обороти, няма турбодупка, няма лад никакъв. Така е изчислено всичко, че да е много респонсна и рязка колата. Наистина, ако иска някой да определи този автомобил като спортна кола, може би мога да кажа, че се нарежда до Porsche GT3 в тия години, която е произведена между 2015 и 2017. 991.2, само че там са 500 атмосферни коня, а тук имаме опция за още 100-120 коня от едно ремапче и даунпайп. Там не мога да се повиши много мощността, но тук 100 коня се определят доста сериозно на тия килограми. Това е за днес. Както винаги, шервайте, харесайте и се абонирайте за канала, за да има още интересни видеа. Извинявам се за толкова голямата паза, но много натварено и винаги, както знаем.